Сега продължаваме, ще видим едно момиче, което още с влизането си с нощи в къща на Big Brother ни накара да се замислим какво сме запомнили от часовете по география. Много добра беше по география. Значи географията е десятка. Златка. Черната Златка. Гледаме снощната визитка на черната Златка, която е една от звездите, влезли в къщата на Big Brother. Не смятам, че красивите жени са глупави, имам и да. Правилно, сега ще видим доказателството. Имало е слухове, че съм момиче на повикване и не са верни слуховете. Първо, никога не съм ходила в тези държави, които бяха изброили. Това са Англия, Лондон и Белгия. Извинявай, не те разбрах. В кои държави не си ходила? Англия, Лондон и Белгия. Рачков, не за първи път в Big Brother влизат звезди, които перфектно знаят всички световни столици. Канада. Столица на Канада? Да. Мъка. Калгари. Калгари. Къде е Калгари? Столица на Канада? Да. Калгари. Лъжа. Отава. Да. Швейцария. Швейцария. Берн. Кажи Берн. Хелзинк. Просто... Чакай. Да. Може би или Женева. Не е Женева, не. Значи Хелзинки. Хелзинки е. Ама на Финландия. Не е Женева, не. Значи Хелзинки. Хелзинки, нали? Да. Столицата на Холандия, моля. Жокер, моля. Плиз. Х. Браво! Още един жокер. Хей, тя с две срички. Да. Амстер и Дам. Хей, тя с две срички. Вижте едно Матилда, видя ли? Точно е сега гласи. Рачков, а коя ли е столицата на България? Как коя? Костинброд. Излагаш се. Столица на Канада? Да. Калгари. Швейцария. Хелзинк. Или Женева. Не е Женева, не. Значи Хелзинки. Столицата на Холандия. Италия? Ще ми каза Милано. Милано е столицата на Италия, може да е с Австралия. Австралия? Честър. Манхатън. Нека сега да разберем, господин Василев, коя е столицата на Европейския съюз? Повтарям, на Европейския съюз. На Европейския съюз е Германия, Франция. Испания, Тунис, Северна Корея. Не, бе, Зуек. Слушай, между кои държави можеш да избираш? Ти бързаш. Германия, Франция. Стига да ще ме изложите, коя е столица на Европейския съюз? Не, виж, Германия или Франция? Коя беше обета? Брюксел. Майка ядосаха момичето, ама за малко да познаем. Много малко му остана. Това е защото много чете Рачков. Наблягам на автора Пауло Коелю. На мен много ми харесва. Прочел съм тренингови поредици от книги, които той е издал. Зуек, извинявай, Пауло Коелю колко поредици с книги е издал? Прочел съм тренингови поредици от книги, които той е издал. Тя откъде ги знае тези неща, бе, Рачков? Как няма ги знае? Учило е момичето. Учило е. И завършила съм със средното образование в моя роден град Бургас. След това ме приеха икономика. Чудесно! В къщата на Big Brother си имат икономистка. Абе, икономистка, ама не е икономисвала от пластични операции. Имам 2 пластични операции, да спрат спекулацията до тук. Веднъж съм спряла гърдите и 2 пъти носа. Зуек, операциите не стават ли 3? Рачков, не дей според с нея, бе. Все пак тя е учила... Икономика. В заключение можем да кажем... Искам да бъда черната Златка. Аз пълно право. Не смятам, че красивите жени са глупави. Рачков, да те питам ли нещо, искаш ли? Питай, ма. Ти в кои държави си бил? Много са, господин Василев. Да. Значи това е Италия, Венеция, Милано, Рим, но най-така ми хареса полски тръмбеж. Уникална държава. По-добра държава от полски тръмбеж няма.